Мики Изведова серва. Айде. Кайтазов. Мицковски, браво. Кайтазов. Значи 1-0 за Мицковски. И публиката тук се включва. Кайтазов. Го чекаме, значи Кайтазов и промашува. Значи 2-0 за Мицковски. Още едно топче прелета на нашите терени. Мицковски Изведова. Добре. Айде Кайтазов. Мицковски. Кайтазов. И Мицковски я вади надвор от терените. Айде публиката да поздрави. Публика!